Престъплението да не вярваш. Дейвид Уилкирсън, 1 януари 1983 г. Неверието наскребява Божието сърце повече от всяко друго престъпление на земята. Той счита за престъпление да се съмняваме в Словото Му или да поставяме под съмнение верността Му. Ние, християните, викаме срещу престъпленията на плъта. хомосексуализъм, алкохолизъм, наркомания, прелюбодейство. Наричаме ги долни мерзости и те са точно такива. Но Бог е най-съгрижен за греховете на сърцето. Истинският проблем на живот и смърт е какво мисли човек, какво става в ума му. Неверието е престъплението на сърцето, проклятието на вътрешния човек. Познавам християни, които остават всички грехове на плата. Някои приключват с тайните си връзки, други спират да пушат, да пият или тайно да употребяват дрога. Но въпреки, че са изчистили действията си, те все още са неспокойни и недоволни. Те са мислили, че Бог ще бъде толкова доволен, че се доставили тайния си грях, че благословенията автоматично ще потекат. Но понякога не се случва така. Вместо това проблемите продължават и небесата изглеждат като отмесинг. Причината за това е, че греховете на плота са само една част от проблема. Те все още не са отсакли корена на тяхното недоволство. Те не знаят за един дълбоко вкоренен грех. Не знаят, че са виновни за много по-голямо престъпление в Божите очи. Те са се научили само да се страхуват от Господ, но не е да му вярват. А страха почти ви не ги ражда неверие. Божиите хора се ангажират с продължителната битка срещу греховете на плътта. Те постят и се молят, моляки Бог, да ги освободи от плътски сатанински капани. Но повечето от тях са абсолютно слепи за опасността от неверието. Те дори не го слагат в същата категория с предободейството, лъжата, пиянството и така нататък. Но Божието Слово поставя греха на страха и на неверието над всички останали грехове. А колкото за страхливите, невярващите, мръсните, убийците, будните, и идолопоклонниците и всички лъжци, тяхната учещ ще бъде в езерото, което гори с огън и жупел. Откровение 21.8 Бог даде на пророка Езекил видение с мерзостите на Израилевия дом. Духът го заведе до вратата на храма, зад тази врата 70 изрелеви старейшини извършаха свещеническите си задължения. Влез, ставиш, да нечестивите мерсости, които ти вършат тук. Влезох прочие и погледнах. Ето всякакви подобни на гадове, гносни животни и всичките идоли на изрелевия дом, изобразени на стената от край до край. И пред тях стояха 70 мъже от старейшините на израилевия дом, всеки с кандилницата си в ръката си. И гъст облак тъмен се издигаше. Тогава ми рече, Сине човешки, видя ли що правят в тъмнината старейшините на изреливия дом? Всички в стаи за изображения. Езики 8.912. И какво правиха тези многоуважавани изреливи старейшини, което беше толкова мръсно и отвратително? Дали пушеха опиум, или пък бяха в сексуална оргия? Играеха комари или? Не. Отвратителното нещо се случваше в ума им що правят в тъмнината старейшините на Изриливия дом всички скришните стаи за изображения? Какво мислеха те, че толкова наскребиха Бог? Коя беше ужасната мерзост в ума Те се бяха предали на неверие. Бяха се обърнали към своите си пътища, към идолите, защото изцяло бяха загубили вяра в Бог. Защото си казват, Господ не ни вижда, Господ е напуснал земята. Езекил 8.12 Помислете, това бяха свещеници, святи Божии мъже, които в продължение на много години бяха виждали чудеса. Бог ми се беше открива много пъти, но вярата им в него беше рухнала. Те вече не вярваха, че молитвите им ще получат отговор. Вече не можеха да почувстват присъствието ми и бяха загубили надежда за всякакво Божие напътствие. О, те все още се надяваха, че Бог е там, но вече не вярваха, че е част от живота им. На него не му пука, предполагаха те. Той не работи с нас. Забравил ни, предаваме се, защо да му служим, когато нямаме доказателство за делата му? Ние сме пренебрегнати, да, изоставени от Бог. Не се ли превръщаме в невярващи Божии свещеници? Колко трябва да е било наскребено на Божието сърце, когато просветените му деца все още се съмняваха в него? Неверието не само го наскребява, но и пробужда яда и гнева му. Понеже. Може да очаква, че Божиите врагове няма да му повярват, но колко трагично е, когато неверието превърне избраните Божии хора също във врагове. Михей плаче. Обаче, людите ми отскоро се подигнаха като врагове. Михей 2.8 Имаше време, в което децата на Израел вярваха в Бог. Те вярваха на техния Господ. Току-що бяха освободени от Египет и фараона, след като бяха прикосили Червено море. Израел видя онова велико дело, което Господ извърши над египтяните и людите се обояха от Господа и повярваха в Господа. Изход 14.31 Но въпреки всичко, което Бог направи за народа си, тяхното доверие не продължи дълго. В криза след криза, вярата им ослабваше. Мойсей се умори да им напомня за Божията вярност. Когато 8 от 10 шпиони донесеха застрашителни сведения, хората веднага изпаднаха в неверие. Те мърморяха и се оплакваха, плачейки. О, да бяхме си останали в Египет! Мойсей извика в отчаянието си. Но аз ви рекох да не се ужасявате и да не се боите от тях. Господ вашият Бог, който върви пред вас, той ще се бие за вас, също както стори за вас пред пустинята, където ти видя как Господ твой Бог те е носил, както човек носи сина си. А относно това, вие не повярвахте в Господа вашия Бог. А Господ чугва се на думите ви и се разгневи. Второзаконие 1, 29, 34. Някой би попитал, защо Бог се е доса толкова много. Израелтяните просто бяха оплашени. Беше просто моментален изблик на страх. Те нямаха предвид това. Бяха просто объркани. О, не! Бог чува всяко оплакване, всяко мърморене срещу неговата вярност. Той чува всяко обвинение, че не е загрешен. Всяка мисъл, която предполага, че той е неверен, ядосва Бог. Това го ядоса тогава, ядоса го и сега, и предизвика гнева му. Нека всички, които проповядват само Божията любов, чуят предупреждението на Давид. Със сърцето си изпитаха Бога, като искаха ястие за лакомството си и говориха против Бога, казвайки: Може ли Бог да приготви трапеза в пустинята? Ето, той удари канарата, потекоха води и потоци преляха. А може ли хляб да даде или да доставя месо за людите си? Затова Господ чу и се разгневи, и огън пламна против Якова, а още гняв обсипа Израиля, защото не повярваха в Бога, нито му поваваха че ще ги избави. Псалм 78. 18.22. Нека ви покажа колко сериозно приема Бог въпроса с неверието. Първо. Неверието накара Бог да отхвърли целият Израилев дом. Господ прочи отхвърли целия Израилев род, унижи ги и ги предаде в ръката на разгребителите, докле ги отхвърли от лицето си. Трето царе 17.20. И защо той предприят толкова драстични мерки? Превсе това те не бяха послушали, но бяха закоравили врата си, както врата на бащите им, които не повярваха в Господа своя Бог. Трето царе, 17.14. 14 Второ. Неверието стовари върху тях потоп от гнет и грижи. И децата на Израел вършиха зло в очите на Господа и Господния гняв беше разпален срещу тях. И те бяха измъчвани и притеснявани. Съди 10, 8. Трето. То причини не спазване на думата. Неверието направи невалидни всички скъпоценни Божи обещания към народа му. Израел са ме раздразнявали до сега 10 пъти, до кога ще дърпя това нечестиво общество, което роптае против мене. Чух роптанията на израелтяните, с които роптаят против мене. Наверно ще направя на вас така, както вие говорихте в ушите ми. Според числото на дните, през които се гледахте земята, 40 дена, всеки ден за една година, 40 години и ще теглите поради беззаконята си. И ще познаете какво значи аз да съм неблагоразположен. Числа 14, 22, 34. Четвърто. Неверието докарва проклятието на мълчанието. Според новия завет, Господ явно говори на Захария, свещедник в Святия храм, обещавайки му, че ще има син, който ще се нарича Йоан. Божият ангел каза на Захария чудесни неща за Йоан и как той ще стане могъщ човек. Но този голям Божий човек не повярва нищо. Така че Бог каза на Захария: и Ето, ще мокнеш и не ще можеш да говориш до дене, когато не се сбъдне това, защото не повярва думите ми, които ще се сбъднат своевременно. Лука 1.20. А по-късно, когато Захария възвърна вярата си, мълчанието му си отиде. А той поиска дъщица и написа тия думи. Йоан е името му. И на часа му се отвориха устата, и езикът му се развърза, и той проговори, и благославеше Бога. 1.63.64 5. Неверието причинява слабост на душата. Но скоро заправиха делата му, не чаках изпълнението на намерението му. И той им даде това, което искаха. Прати обаче мършевост на душите им. Така те се оскверниха от делата си и бустваха в деянията си. Псалм 106, 13, 15, 39. Израел ограничи Бог. Помните ли великата вяра на Израел при Червено море? Спомняте ли се тяхната песен на вяра и доверие в Господ? Те пяха, танцуваха, викаха, хвалейки Бог, за това, че им беше разкрил мощната си ръка на освобождението. Господ е сила моя, песен моя. Аз ще го величая. Десницата му е мощна, разбива врага на парчета. Кой е свят като теб? Страшен хваление, вършеш чудеса. Ти изведе народа си, водеше ги със сила. Господ ще не бъде цар за винаги. Изход 15.1.18 Но колко скоро заправиха делата му, колко скоро се отвърнаха от водителството му, ограничавайки святът Изрилев. Те не си спомниха как ги избави той и се обърнаха към съмнение и неверие. Чуйте изумлението на скептичният небесен баща. Тогава Господната слава се яви в шатра за срещане пред всичките израелтяни. И Господ рече на Моисея, до кога ще ме презират тие люди? И до кога няма да ми вярват, въпреки всичките знамени, които съм извършил пред тях. Числа 14, 10, 11. Колко дълбоко плача от сърцето на Бог. Какво още трябва? Какво трябва да направя, за да намеря хора, които напълно да ми вярват? Не сме научили нищо от трагичното неверие на Израел. Виждаме го да разрушава целият Божий народ. Виждаме ги как губят всички обещания или не в пустинята. Объркани, депресирани хора. Въпреки това, тежко крачен в неверието си. Изглежда вярваме, че Божията благодат ни освобождава от наказанието за тази мъртвост. Пред нас имаме един от най-подробните примери в цялата история, който ни показва как неверието ни очуждава от Бог. Как предизвиква и ядосва Господ. Как причинява празнота, страх, депресия и абсолютно объркване, отваряйки врата на всяко познато на хората зло. След това имаме предупреждение в Новия съвет да избегнем същите тези грешки. А против кои не годува 40 години? не против уния или които се грешиха и чието трупове паднаха в пустинята. На кои още се закле, че няма да влязат в неговата почивка. Не на уния или които бяха непокорни. И тъй виждаме, че поради неверието си, те не можаха да влязат. Затова нека се постараем да влезем в тая почивка, за да не падне някой в това да дава същия пример на неверие. Евреи 3, 17, 19 и 4, 11 Духът днес фокусира върху този грях, защото Словото ни дава да се разбере, че само зло сърце е способно на неверие. Внимавайте, брате, да не биде да има в някого от вас нечестиво, невярващо сърце, което да отстъпи от живия Бог. Еврей 3.12 Тук Павел не говори за отхвърлените пияниците или наркоманите. Той говори на новородени, изпълнени с духа вярващи. Внимавайте, брате, да не биде да има в някого от вас нечестиво, невярващо сърце. Божи и свети, държим ли се за вярата ни в Господ? Бързо ли се прилепяме към доверието в Неговата вярност? Чуйте какво казват писанията. Защото ние участваме в Христа, ако удържим твърдо до край е първоначалната си увереност. Еврей 3.14 Тъжно, но е истина. Много от Божиите хора днес губят твърдата си увереност, която си имали преди. Ние сме посред свирепо изпитание в последните дни, а мнозина не опазиха вярата. Исус ни предупреди за огнени изпитания на вярата, които непосредствено ще предхождат Неговото завръщане. С цел изпитването на вашата вяра, като е по-скъпоценно от златото, което гние, но пак се изпитва чрез огън, да излезе за хвала и слава и почест, когато се яви Исус Христос. Първо Петрово 1.1.7 това младо поколение е изпитвано с най-горещите изпитания в цялата история. Бъдещето е абсолютно безнадежно по човешки казано. Светът е изправен пред безработица, мизерия, депресия и глад. Професиите стават скъпи и сложни, изглежда никой не може да даде отговор на важните въпроси. Голяма част от бунта, пиянството и вземането на наркотици сред младите е директен резултат от страх и обърканост. Тори християнските деца се плащат. Всичко изглежда излиза извън контрол. Много младежи искат да дадат бъдещето си на Господ в пълно служение, но това става толкова трудно. Повечето от всякога те трябва да знаят, че служат на Бог, на когото могат да се доверят напълно. Тези от вас, с които имате сигурна работа и дом и до известна степен сте се реализирали, как ви се струват да смените мястото си с тинейджерите днес? Те посещават училищата, които гъмжат от наркотици, приятелите им ходят на партията и се друсат, защото се страхуват от бъдещето. Правителството е корумпирано, а повечето полицици са въщци. Семействата им се разпадат, те гледат как родителите им си изнемеряват и пият и лъжат, какво отвратително неверие би намерил Бог в някой от светиите и служителите си, ако само дръпнеше завесата и погледнеше дълбоко в сърцето? Не си мислете, че той каза тези думи лековато. Обаче, когато дойде човешкият син, ще намери ли вяра на земята? Лука 18.8. Исус ни предупреди, че някои ще повярват за малко, но във време на изпитания и кризите отново ще се върнат в неверието. Падналото на канарата са тие, които като чуят, приемат Словото с радост. Но те, като нямат корен, временно вярват, да, когато настане изпитание, отстъпват. ОК 8.13 От колко време вярвате? 5 години? 10? 40? Какво става с теб, когато настане изпитание? Падаш ли в страх и неверие? Колко много учители, мисионери, евангелизатори и пастори са стояли на амвона, призоваващи светите да вярват, да се доверяват и да имат увереност в Бог само за да отпаднат, когато самите те се изправят пред изпитание. Най-важният въпрос, пред който Божият народ днес е изправен, е следния. Вярваш ли, че Бог е в състояние да те избави? Вярваш ли, че Той може да направи всичко необходимо, за да ти отговори на молитвите и да ти посрещне нуждите? Това е същият въпрос, с който нашият Господ зададе на двамата слепци, които го молиха за милост и изцарение. Исус им каза, вярвате ли, че мога да сторя това? Казват му, вярваме, Господи. И очите им се отвориха. Матей 9, 28, 30. Господ пита теб, мен, църквата. Вярваш ли, че съм в състояние да те напъствам и водя да извърша съвършената си воля в живота ти? Вярваш ли, че все още работя е за теб? Или ти да ще мисли, че съм те изоставил и съм те предал? Той ни казва онова, което каза на Мария и Марта. Не рекох ли ти, че ако повярваш, ще видиш Божията слава? Йоан 11.40 Бог не е заинтересован най-вече от великите недела за Него. Той по-скоро много силно желая просто да му вярваме. Изумен съм от броя неспокойни християни, които срещаме ми казват, че желаят да оставят всичко и да влязат в някакъв вид пълно служение. Някои от тях всъщност продават домовете си и бизнеса си и вкарват семейството си в някакъв вид жертвено мизерно служение. Понякога Бог е въвлечен и служението успява. Но в повечето случаи нищо не се получава. Празнотата и неспокойствието продължават, защото да правиш нещо за Бог не означава, че човек наистина му вярва. Често неверието продължава да не води. Възлюбени, Бог не желая нищо, което притежавате. Той не иска къщата ви, земята ви, колата ви или някое друго земно притежание. Не, той иска доверието ви. Иска да сте твърдо установени в вярата си в Него. Американският войник в Германия ми писа миналата седмица, предлагайки ми колекцията си от монети. Той ги нарече Идол. Писах му писмо и му казах: Бог иска повече от твоята колекция от монети. Той иска доверието ти. Продължаваме да желаем да вършим неща, да се откажем от неща, да жертваме, работим, страдаме. А през цялото време, онова, което Той най-много желая, е нашето покорство и доверие. Словото му е ясно. Бог няма да бъде доволен от нещо по-малко от вярата ни. А без вяра не е възможно да се угоди Бог, защото който дохожда при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава тие, които го търсят. Еврея 11.6 Бог ни е дал сигурен начин да се изкачим над този рушащ се свят, чрез абсолютната вяра в Него. Когато лягаш, не ще се страхуваш. Да, ще лягаш и сънът ти ще бъде сладък. Не ще се боиш от внезапен страх, нито от бурята, когато нападне нечестивите, защото Господ ще бъде твое упование и ще пази ногата ти да се не хване. При 3, 24, 26 И тъй, не напущайте дразновението си, за което имате голяма награда. Еврей 10.35 Ако имаме доверие в нашия Господ сега, ще можем да имаме доверие и пред Съдийското му място. Дечица, и сега прибъдвайте в него, та, когато се яви да имате дразновение и да не се посрамим пред него в пришествието му. 1 Иоанн 2.28 И увереността, която имаме спрямо него и това, че ако просим нещо по неговата воля, то ни слуша и ако знаем, че не слуша, за каквото и да му попросим, знаем, че получаваме това, което сме просили от него. Йоан 5, 14, 15 Така че, оправете сърцата си и вярвайте в Господ. Не се предавайте на страх и съмнение. Разправете се с неверието, както с всеки друг отвратителен грех. Помнете думите на псалмиста. От лош слух не ще се боиш. Сърцето му е непоколебимо, понеже е уповава на Господа. Отвърдено и сърцето му. Той не ще се бои. Псалм 112, 7, 8 Исаия предсказва, че в последните дни изкупените от Господ ще пеят и хвалят Бог за нов дух на вяра и доверие. В онен ден тая песен ще се изпее в юдовата земя. Ще опазиш в съвършен мир непоколебимия ум, защото на тебе уповава. Исаия 26.1.3 Ето го възлюбени. Докато всички основи на света се клатят, докато сатана реве като поодялов, докато навсякъде ви не е объркване, насилие, несигурност, тези, които вярват в Господ, изправени и установени в доверието си към Него, ще устоят, за да видят Божието спасение с спокойни сърца и умове. Ще се радват на почивката, ще спят сладко, без да се страхуват от условията около тях, недокоснати от насилието и страха, засрамени в последните дни и радващи се в надежда. В заключение, ще ви кажа някои славни обещания за всички от тези, които му вярвате. Колкото за Бога, Неговият път е съвършен. Словото на Господа е опитано. Той е щит на всички, които уповават на Него. Второ царе 22.31 Яви чудесните си милосърдия, ти, който с десницата си избавиш уповаващите се на теб, от ония, които възстават против тях. Псалм 17.7 Колко голяма е твоята благост, която си запазил за ония, които ти се боят, и която си показал пред човешките чета, към ония, които уповават на тебе. Ще ги скриеш в скриварещето на присъствието си от човешките замисли. Ще ги скриеш под покров от препирането на езици. Псалм 31, 19, 20 Дързайте и нека се укрепи сърцето ви, всички, които се надявате на Господа. Псалм 31, 24. Предай на Господа пъти си и уповавай на Него и Той ще извърши очакваното ти. Псалм 37.5. но избавлението на праведните от Господа, той има крепост във време на беда. И Господ ще им помогне и ще ги избави. Ще ги избави от нечестивите и ще ги спаси, понеже са прибягнали пред Него. Псалм 37, 39, 40 Чрез Бога ще хваля думите му. Но Бога оповавам. Няма да се боя. Какво ще ми стори човек? Псалм 56, 4 Оповавайте на Него люди на всяко време. Изливайте сърцата си пред Него. Бог е нам пребежище. Псалм 62, 8 Уния, които уповават на Господа, са като хълма Сион, който не може да се поклати, а довека остава. Псалм 125.1 А който уповава на Господа, ще бъде поставен на високо. Причи 29.25